И така музикален поздрав пристига специално, лично и категорично за моя брат, за моя приятел, за Хани Арабина. Хани Арабина, берлинския номер 1, ladies and gentlemen, уважаеми дами и господа, за Хани Арабина специално. Ако има някой да се докаже и да се докаже, за моя брат Хани Арабина, нека ги лявава, а ти бари Германия, нека ги лявава. Той се чувства най-голям, той е най-богат, той е тарика. Ако има някой да се докаже, те мири са варелове, окантари. И всичко си имам, сам го постигнах за моята жена и моите деца. За Хани Арабина, той е голям тарика, той е брат ми, най-богат. ¿Qué pasa, amigo? ¿Dónde estás? Nazad, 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 nazad. Let's go, let's go, let's go, let's go. Yes, man, yes, man, yes, man, yes, Само за Хани Арабина, той е шампиона, нищо не го бърка, и той е човека на народа. Ей, момиче, запази ми този ден, ще пипна тук и там, всякъде ще пипна. Let's go, let's go. Само Хани Арабина, шампиона, шампиона. Шефът ми е гати пича, защо всеки Хани го обича? А шефът с кеп заплати плаща, малеле, и няма друга фирма като вашата. Шефът ми е гати пича, защо Арабина всеки го обича? А шефът с кем заплати плаща, малеле, и няма друга фирма като нашата. Лески фамилия, барбари. Лески фамилия, оригинално зора. Лески фамилия, барбали. Лески фамилия, ай мага пегнига баба, не ме пралеске, е барбалеске, е храниске, аман, ай чайорие, ай джибарие, и бале, ай чайорие. Sexy
Aici Iorie, aici Marie Ibale mande, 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 mande Aici Iorie Ya habibi